Изложбата на Богдан Боев е предимно от птици, повечето от които са заснети на територията на община Димитровград. Снимките са 37 на брой. Селекцията на кадри е снимана през годините на много различни места в България, но много от тях са правени именно на територията на нашата община. Много от тях са от влажна зона, защитената местност на Злато поле. Има и от кадри от източни Родопи, които са наблизо. Това е първата самостоятелна изложба на Wildlife фотографа, който е родом от Димитровград. След като приключи изложба тук, ще гостува и в София, в Земята и хората музея. Има интереси от Стара Загора и, дай Боже, от Хасково. Всъщност, тъй или иначе е направена, нека да видят колко се може повече хора, защото основният апел, основното нещо, което искаме да постигнем с изложбата, е именно хората да се запознаят, да разберат какво богатство имаме. И една идея да бъдат по-толерантни, да забелязват животните около себе си, защото в 21 век просто природата има някаква крещяща нужда от толерантност от наша страна. Богдан Боев е роден през 1982 година. Почти 17 години е професионален баскетболист. Първоначално фотографията му е само хоби. По-късно обаче я превръща в своя професия.